Здравейте, аз съм Арчер, с мен е Shadow 253 и това е първия ми клип. Специален гост е Ултра. Да, аз не съм толкова добър, обаче. Добре, аз мисля, че съквам. Ще взема снайпера след малко, ако ме убият. Като ме убият, ще взема снайпера. И ще почвам. Дъбъл кил. Да, ето убихме с изием клас. Снайпера. И no scoping skills. Сега почваме. Да, отново ме убиха. Айде, какви си ти? Ги убили, да. Аз тия, какви си тия? Сега си сменям това. Сега съм с най-добрия ми клас. Ще чакаля като някой скапан чакал. Не съм снайпер вече. Абе, то хеликоптер ме направи на... Абе, то ни направи на... ние сме толкова слаби, че нямам думи. Аз съм саднат. Аз не мога да взема кил. 4-11. 2-8. Аз ще умрам. Да. Секунда. И сега изваждам... Абе, гличнал си се в мене, бе, човек. Его е то бълък. Махи се, идват ни хеликоптера. Еми, точно влез в гарата. После трябва да си едит на снайпера. Тук сега ще ми дадат. Ти си трети. Горе ляво, горе дясно, не знам. Оба. Не. Леле, колко знала игра изваждам. Да, аз съм там. Бате, много мраза да се гличвам в играчи. Абе, ти ме пратна... О, сега си взимам джавелина. Опа! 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 Това трябва да боли. Да, точно за това казвам опа. Не беше хели, а беше това. Атом бомб. Аз не мога да направя
стил, бе, гледай. Добре, тук стилнах някакво оръжие. Заради атом бомба. Умирам. Ще умра. Тридесет и 38 убивания и 0 умирания. Яко, яко. Много съм зле, бе. Но ме нерви това. Тук правя killing spree вече. Най-накрая се върна в играта. Убили го? Абе, ти си убил най-добрия от техния отбор. Браво, браво. Най-добрия от техния отбор. Най-добрия от техния отбор. Гейм си убил. Верно ли? Много мраза някой да се гличне в мене и не... Гледай, къде? На спална ме правят, дай и мене. Защото аз не съм снайпер в момента. Убих някой. 8-22, So Pro. Махай се, ако си отвънка си мъртъв. Да. Добре, аз си взимам снайпера. Да се пробвам отново с снайпера. Квикскопна го. Нож! Тук един чакал го нощнах. С атом бомб. Това беше отново атом бомб. И аз обаче... Бати тъпото. Да, няма ли да умреш, бе? Няма ли... О, фак. Аз съм му квикскопвам, бе. Какъв е тоя? Правя 40 умирания и спирам клипа. Аз ще се садам. Саднат съм. Ще садна. Да. Ти тъпото, аз съм 31 умирания. Абе, правят ме на какво? Леле. Какво ми става, бе? Не мога игра. Какво става, бе? Тъпи хели мес. То хеликоптер нещо много. Да. Така мисля. Да, аз имам 37 кило, още 3 умирания и спирам клипа. Добре, свършихме. Благодаря, че гледахте, абонирайте се, харесайте и това беше от мен. Довиждане.